баща си? Излез на светло. Дисни представя. Покажи ми момичето. Погледни я. Ами ако тя е тази, която ще развали магията? Здравей! Ти говориш? Естествено, че говори. Здравей, приятно ми е. Този март. Господарят не е чак толкова ужасяващ. Да убием звяра! Помисли за какво винаги си мечтал. Сега го намери в ума си и почувствай в сърцето си. Не се страхувай. Не ме е страх. Красавицата и звяра. Март в кината на 3D. Дублирана и субтитрирана версия.